Добър вечер. На коя страница бяхме? Аз бях. Има слушание. 49. 49. Ще намеря. Мисля, че Валя каза достатъчно неща за този форум. Това, което аз искам да кажа, докато ми мине малко вълнението, така и треперенето на ръцете по повод книгата и на Мария, и на Нели, и на Камелия. Гриша Трифонов един път в една кръчма беше казал веднъж по повод една книга, която много не му беше на сърце, че тогава, когато книгата вече получи този ISS, какво беше онзи номер? ISBN, тогава вече думите получават своята официална регистрация в пространството. По представенията на поетесите, макар да не обичам тази дума, много се коментираше идеята за женска поезия. Аз пък няма да коментирам поетесите, нито поетите, ще кажа, че има жени, които говорят като мъже и съвсем са си заслужили това ISBN-а. Това е, което имам да кажа по повод тези премиери. Закусва ли се? Да. Не. Една рецепта за бухти. Лесно е. От баба, знаем. А тя от нейната, а тя от мама. Ситна, снежна, брашняна. Сладък нюанс, не повече от 2. Обикновено толкова са и яйцата. При глад двойно. Мляко в шепи, всичко това се слива в еднообразие. Чакаш да шупне и после да е горещо. Малко преди да прегори. Ако капне сълза, свисти. Така се получава запървяване отвън и мекота в ядрото. Формата е свободна, колкото да прилича на сърце и да е хрупкаво. И капиново сладко за внучката.